това видео ще ви представя точките, които използваме при потупване по време на сесиите по техники за емоционална свобода или така нареченото ТЕС. Също така ще ви покажа и ще ви разкажа как се прави така наречената основна рецепта. Това е основният начин, по който използваме ТЕС в работата си. И така, започваме с точките. Хубаво е да повтаряте с мен, да потупвате заедно с мен, за да свикнете по-лесно. Обикновено започваме сесията с точката, която е отстрани тук на ръката. И от двете страни са симетрични точките. Някои наричат карата точката, може да го чуете и като приятелската точка на ръката. Няма значение, става въпрос за винаги за една и съща точка. Обикновено започваме да потупваме с нея. Потупва се между 5 и 10 пъти, но не се задълбавате в това да броите колко пъти потупвате. Обикновено потупваме докато казваме декларацията или докато казваме напомнящите си фраза. Тези две неща ще научите какво представляват малко по-късно в видеото. Следващата точка, която обичайно използваме, е на върха на главата. Ако трябва да сме максимално точни, тя се намира точно на върха, където се събират от върха на ушите, когато пуснете линия и през средата на главата. Не е нужно да сте на 100% точни къде се намират точките, тъй като тук няма да вкарваме игла, както е при акупунктурата, и няма да натискаме по определен начин, както при акупресурата. Както може би виждате, аз използвам почти цялата си ръка, за да правя потупването. Следващата точка, която е от основните точки, е в основата на веждата. Ето така, може и от двете страни. Може само едната. Следващата точка е в ръба на окото. Точките, които са около очите, се намират точно на ръба на коста. Не навън, а на ръба на коста. Следващата е в средата, под окото. Отново може да потупвате и с двете ръце, ако желаете. Следващата точка е под носа, точно в длъбнатинката. Самата точка се намира на венеца. Натиска, който прилагате, е приятен, обикновено. Нито твърде силен, нито твърде лек. Следващата точка е под устната, отново в длъбнатинката, и както горната точка, точката тук се намира върху венеца, вътре. Следващата точка е на ключиците. За да намерите лесно, може да направите ето така, този начин. Не е нужно по принцип да си дърпате дрехата, но го правя сега, за да ви покажа. Когато оставите гръдната кост назад, гърдите и гръдната кост назад и издърпате напред раменете, тук се образува една вдлъбнатинка. И точно тук е тази точка, която ние потупваме. В нормално състояние можем да потупваме така или по този начин двете точки едновременно. Следващата точка е 4 пръста под мишницата. Потупваме отново с няколко пръста, може и от двете страни. И следват пръстите на ръцете. Оставите длънта вертикално с палец нагоре и потупвате в горната част на ръба, между нокътя и месото на всеки от пръстите. Има различни версии точно за безименния пръст. По принцип при него точката е от долната страна, не отгоре, както при останалите пръсти. Така че когато стигнете до безименния пръст, можете да го потупвате отдолу, може да го потупвате отгоре, може и по този начин, а може въобще да го прескачате. Каквото да направите, все е вярно, така че не се притесняйте. Може всички пръсти да ги потупвате по този начин. И на другата ръка може да потупвате. Ето така. Точките са симетрични. Така. Друго нещо, което правя с потупването на ръката, е това кръстосване. Кръстосваме на нивото на ногтите и леко по този начин нагоре и надолу. По този начин се потупват всички точки едновременно. Този метод го използвам за хора, които обикновено се
разсейват по време на потупване, или може когато искате да потупвате по-дискретно. Например, сте на работното място или насред среща, можете да сложите ръка под масата, под бюрото и леко да потупвате. Друг начин за дискретно потупване е само с палеца и по този начин на пръстите. Има други допълнителни точки, които също използвам, но за тях ще отделя може би отделно видео. Сега искам да ви дам информация за така наречената основна рецепта. Подготвителните стъпки, за да започнем да правим тест, са всъщност две. Едното е да определим проблема, върху който ще работим. Добре е да си го запишете в дневник или някъде, където си водите записки. Бъдете максимално точни и ясни. Не, че ако работите с по-голям проблем, например, аз съм тревожна. Това е доста генерално. Ще има ефект, но обикновено няма как да проследите прогреса, тъй като твърдението аз съм тревожна е доста глобално. Но ако сте по-специфични от типа на аз съм тревожна сега, в момента, и усещам тази тревога в стомаха, като, например, придърпване, тогава ще сте по-точни. Бъдете максимално точни в определенето на проблема си. Друг пример, например, какво може да бъде? Аз съм ядосана, защото мъжът ми отказа да направи нещо, което съм го помолила. Ето това е също достатъчно конкретен. Друг пример за конкретика, например, когато в момента съм много разстроена и усещам това в главата си. Това също е някаква конкретика. Разбира се, всяко от тези неща имат нещо по-глобално, което ги е причинило, но в случая, за да имаме добър ефект, е хубаво да сме максимално конкретни. След като определим темата, над която ще работим, е добре да усетим интензитета на емоциите, които изпитваме. В случая имахме, например, тревожна съм, ядосана съм. Определете от скалата от 0 до 10 колко точно сте ядосани, колко точно сте тревожни или каквато там емоция изпитвате. Не е нужно да седите и да мислите примерно половин час колко точно сега съм ядосана, колко точно съм тревожна. Напишете първата цифра, която ви дойде на ум. Като от 0 до 10, разбира се, това е една условна скала, така че не е нужно да сте прекалено прецизни. Идеята на това определене е, за да можете все пак да проценявате прогреса си. Във времето, когато натрупате опит, когато започнете да работите по-активно и започнете да имате по-добро наблюдение върху себе си, ще установите, че обикновено нямате нужда от тази скала и вече можете да установявате прогреса си и без нея. Но тогава е хубаво да си определяте преди началото на работа и в края на работата колко е интензитета на емоциите и на нещата, които усещате. След като сме определили, например, че имаме тревожност на 10 или ядосаност на 10, минаваме към създаването на така наречената установка или декларация. Това се случва, тя си има определена схема, която се съставя. Например, нещо от типа е: въпреки че съм много ядосана, защото мъжа ми не свърши това, което го помолих, аз напълно и безрезервно се приемам и обичам. Въпреки че аз имам еди какво си емоция, изпитвам еди какво си, аз напълно и безрезервно се приемам и обичам. Това е вашата установка и вашата декларация. Правим я 3 пъти, като потупваме се по карате точката, по точката отстрани на ръката и я казваме 3 пъти на глас. Започнете в началото с установка, която винаги и 3 пъти е една и съща, за да можете да сте по-фокусирани, по-конкретни, но е възможно всеки от трите установки да е различна, както и може да имате повече от 3 установки. Това е напълно окей. И така, започваме. Потупвайте се с мен, ако искате използвайте моите примери, ако искате използвайте собствени. Започваме. Въпреки че съм ядосана, защото мъжа ми не свърши това, което го помолих, аз напълно и безрезервно се приемам и обичам. Въпреки че съм доста ядосана, защото мъжа ми не свърши това, което исках от него, аз напълно и безрезервно приемам себе си и се обичам. Въпреки че
съм ядосана, защото мъжа ми не направи това, което го помолих. Аз напълно и безрезервно приемам себе си и се обичам. И сме готови. Започнахме. Функцията на тази установка е всъщност да има две основни функции. От една страна е да признаем проблема сами пред себе си. Понякога е достатъчно да кажем на глас: имам този проблем, и нещата да се случат много добре. Да се усетим улекнали, да се усетим освободени от този проблем. Разбира се, не винаги е така и много проблеми изискват допълнителна работа, но първата стъпка е да признаем проблема сами пред себе си, да го кажем на глас. Разбира се, установката и напомнящите фрази могат да се казват на ум, така че това е окей, но обикновено, когато ги казваме на глас, оставаме по-фокусирани. Втората функция на установката е всъщност да адресира психологическия обрат. Какво е всъщност психологическия обрат или психологическо преобръщане, също така може да го чуете? Всъщност това са блокажите. Това са всички неща, които ни пречат вътре в нас. Разбира се, това са убеждения, мисли, чувства, съпротиви, които имаме, които ни пречат да решим проблема си. И така, след като направим установката, следващата стъпка е да запотупваме по точките с така наречената напомняща фраза. Всъщност напомнящата фраза е това, което вътрешно добавяме между въпреки че и аз се приемам. В случая това беше: аз съм ядосана, защото мъжа ми не свърши това, което го помолих. И така започваме да потупваме по точките. Много съм ядосана, защото мъжа ми не свърши това, което го помолих. Ядосана съм. Много съм ядосана. Ако усещате, опитайте се да разберете къде в тялото си усещате тази емоция. Например, усещам тази ядосаност в корема си. Имам тази ядосаност в корема си. Ядосана съм. Много съм ядосана. След като направим един рунд по точките си, поемаме дълбоко дъх и се обръщаме навътре към себе си. Замисляме се, все още ли усещаме тази ядосаност? Дали тя е променила интензитета си? Разбира се, това може да го правите както и на един рунд, като под рунд имам предвид потупване от върха на главата до пръстите или до подмишницата. Може да се прави на един рунд или на 2-3 рунда. Хубаво е да проверявате. Аз обикновено проверявам след всеки рунд, но може и на всеки няколко рунда. Ако в рамките на 2-3 рунда не усетите някаква промяна, е желателно да проверите дали сте били достатъчно конкретни, дали всъщност все още имате тази емоция, дали наистина е това, което си мислите. Може би всъщност не сте ядосани, а сте много тъжни за това, което се случва. Опитайте се да сте максимално честни и откровени със себе си, за да има ефект работата. И така, след като отново оценим и да речем, че ядосаността е спаднала на 7, продължаваме с втори рунд. Много съм ядосана. Все още се чувствам доста ядосана на мъжа си. Мъжа ми не свърши това, което го помолих, и аз се чувствам доста ядосана. Усещам тази ядосаност в корема. И имам тази ядосаност. Ядосана съм. Всъщност много съм ядосана. И все още изпитвам тази ядосаност. Ядосана съм. Ядосана съм, че не свърши това, което го помолих. Много исках да го свърши и той обеща и не го направи. Отново спираме. Поемаме си дълбоко дъх, може да пиете и малко вода. Хубаво е да сте добре хидратирани. И отново проверете как се е променила емоцията. Все още ли има? Например, е възможно след втория-третия рунд да установите, че емоцията си е заминала напълно или тя се е променила в нещо друго. Както преди малко споменах, например, ядосаността може да се е превърнала в тъга. Не продължавайте в такъв случай да потупвате аз съм ядосана, започнете с тъжна съм, много съм тъжна, изпитвам голяма тъга. Може, ако желаете, препоръчително поне в началото, докато свикнете да работите, когато се смени емоцията, да направите нова установка. Например, въпреки че съм много тъжна, защото мъжа ми не направи това, което беше обещал, аз напълно и безрезервно приемам себе си и се обичам.
И така повтаряте 3 пъти и продължавате да потуфвате по точки. Като цяло е добре да работите, тъй като обикновено в една и съща ситуация има много емоции, които и се случват. Хубаво е да работим с всеки отделен аспект на всяка ситуация и с всяка отделна емоция. Преди всичко, най-важно е да практикувате. Не просто да слушате клипчетата, не просто да си мислите сега как се чувствате. Важно е да прилагате техниките, за да има ефект. Не обикновено, има случаи, в които това е достатъчно да осъзнаете какво се случва, осъзнаете емоцията си, но в повечето случаи е нужно и някаква допълнителна работа да свършим, за да можем да, така да се каже, да се нулираме, да изчистим емоцията и да се почувстваме по-добре. Това е основната рецепта за правене на тест, на техники за емоционална свобода. Тя може да се прилага във всякакви ситуации, за всякакви състояния, които изпитвате, както за емоционални, така и за физически състояния. Важно е, когато правите декларация, когато правите напомняща фраза, да включвате емоцията, да включвате това, което усещате. Не се притеснявайте, че напомнящата фраза е негативна. Всъщност тук, особено поддръжниците на положителното мислене, така имат малко тук резерви, как се случват нещата. Няма проблем това, че казвате негативната фраза. Всъщност идеята е, че когато казваме негативната фраза, когато казваме какво чувстваме, как го чувстваме, всъщност ние държим фокуса. Ще забележите, опитайте, за да видите сами как се случват нещата, но ще видите, че когато започнете да прилагате, да се потупвате с емоцията, която изпитвате, казвайки точно негативното, аз съм ядосан, аз съм тъжен, аз съм нещастен, защото еди какво се е случило, в еди какви си ситуации ще видите как постепенно тази емоция се заминава. Това беше всичко за днес от мен. Надявам се видеото да ви е било полезно и да ви е дало основите за работа с техники за емоционална свобода. Ще се радвам да споделите в коментари под видеото дали то ви е било полезно, препоръки приемам всякакви, какво още бихте искали да получите като информация. Това като цяло е много важна обратна връзка за мен, за да знам как да подобря материалите, които предоставям на клиентите си и на публиката, която ме следи. Благодаря ви много и приятен ден! До скоро!